Започваме вече в студиото с нашите политически анализатори. Георги Харизанов, Андрей Вайцо, добре дошли, господа. Здравейте. Поглед към политическата картина в страната, социологическите проучвания показват едно изравняване, действително напрегната ситуация, протести, всеки ден виждаме някакви скандали, но в момента, ако трябва да погледнем баланса на силите, как стои политически? Политически или електорално? Това се много различи. Нека да кажем електорално и след това ще говорим вече за политическия аспект. Аз не знам дали се е стигнал до изравняване. Повечето агенции не дават изравняване. Води ГЕРБ с 1-2%. Някой, речем агенцията, в която аз по-рано работих, 2,5 мери даже. Други мерят реми. Това не е много важно. Силите са приблизително равни. И най-важно за зрителите, те 19, 20 и така нататък проценти звучат абстрактно в хора. Това е 1 000 000 души. Малко под 1 000 000 за червените, малко над 1 000 000 за герберите. Това е държето към момента. Като червените още след победата на Нинова на президентските избори достигнаха 1 000 000. Повечето социолози мислят, това не е сигурно, разбира се, предположение, че това е тавана им. Че едва ли могат да скачат много, че исторически таван, така да се каже, има. А ГЕРБ, който се водеше, имаше едно плато 24, 25, 23, 26, така да дадеше, много бавно топи. И за тази година стопи около 5 от тия проценти и стигна до 21. Това е положение. 1 000 000 и малко. Според вас, на какво се дължи това изравняване относително казано? Изравняването беше факт и в седмиците преди изборите. Въпросът е, че в един момент се опира до тънки неща, като лидерство, като това, кой би бил премиер, ако една определена партия спечели изборите. И личността на госпожа Нинова умело донесе едни допълнителни 150-200 хиляди гласа на ГЕРБ в навечерието на изборите. Просто хората не желаяха тя да става премиер. При едни скорошни избори, този сценарий би се повторил. Партиите ще върват общо взето близко една до друга, с лека предина на ГЕРБ, както Юсен Райчев каза, но в крайна сметка парламентарните избори у нас водят до това лидера на най-голямата партия да става и премиер. Хората не желаят Корнелия Нинова да е премиер и тази тенденция се затвърждава във времето, независимо от това, че всички скандали и проблеми действително водят до лека ерозия на това управление и на всяко едно управление по света. Едно обобщение, ако трябва да направим, опозицията ли в лицето на БСП нараства, като интензитет, разбира се, на тази динамика, или по-скоро скандалите политическите, това, което се случи с имотните скандали, ако така можем да ги определим на господин Горанов, господин Ненков, взимат късат месо. Второто, разбира се, второто, нали ви казах, БСП е стигнал на тавана си и трябва нещо много да се случи да го прекрачи като БСП, нали, защото може да има съюзници. А ГЕРБ не ми се вярва до май да издържат на предината. Не се вижда нещо хубаво, което им се случва. Само лошо, само скандали, скандали. Обаче скандали. Не затихват ли скандалите? Нямате ли усещане по-скоро протестите, напрежението? Значи, вижте, господин Симеонов, поради своите особени качества, които не иска да коментирам тук, успя да направи нещо абсолютно меча услуга, така да се каже, а именно да превърне скандалите в протести. Но това беше форсирано от него лично. Държа се прекалено арогантно, обиди хора, които сам Бог ги обидил и това е абсурдно. Достигна едно мнозинство срещу него на хората, 85, не бях виждал много давно в България, 85% от хората да казват, това е гадно. Да убедиш майките. Това превърна форсирано протестите в скандали, а т.е. скандалите в протести, защото скандали си имаше. Да ви кажа, от самото начало са и за 70 седмици са над 50 скандала. Да, въпросът е това не изчерпва ли? Господин Харизанов, така наречените имотни скандали могат ли да повлияят съществено политически или не чак толкова? Едва ли. Първо, за мен е изключително трудно да приема, че самосезирането на медии от публична декларация на някой политик може да е скандал. Може, в крайна сметка, чакаме да се произнесат органите, които следят за спазването на закона. Но това да се самосезират медии, тъй като този сюжет не е започнал от Чолото на Славия, имаше няколко малотиражни вестника, които се самосезираха от публичната декларация на министъра. Извинявайте много, но разкритието на факта на една публична декларация да бъде скандал е наистина малко прекалено, но вижте, никой не расте. Вие питахте кой расте преди малко, господин Илиев. Очевидно никой не расте. Очевидно доверието, което по-малко, разбира се, ерозира от управляващите партии, не се пренасочва някъде другаде. Но ГЕРБ могат ли да спрат тази ерозия? Само от тях зависи. Само от тях зависи. Само от Борисов зависи, само от ГЕРБ зависи.
дали тази ерозия ще се засили като темпове, дали тя ще спре или дали е обратима като процес, особено в една предизборна кампания, защото все по-трудно става, когато непрекъснато се защитаваш, да обясниш защо стоиш на власт и да поискаш нов кредит на доверие, независимо дали в европейски или в местна. Формулирането на нови политики и на причини това правителство да продължи да прави това, което прави, то аз твърдя, че го прави никак не лошо, е изключително важно. Прекъсваме ви за секунди, защото ще пуснем няколко изявления от политически фигури, Марешки, госпожа Манолова, колеги, да, нека да пуснем всичко, което сме подготвили към момента. Аз имам мандат, имам работа, имам ангажименти, които са поети към българските граждани и това и правя. Ако реша нещо друго, със сигурност ще го обявя публично. В рамките на БСП няма обсъждане на нито една кандидатура за кмет на София, поради простата причина, че нито е стартирала кампанията, нито организациите ни по места са започнали номинации по тези кандидатури. Така че към настоящия момент нито едно име не се обсъжда и не се коментира, докато не стартира официално кампанията в БСП. Майя Манолова казва, че като депутат не е била достатъчно ефективна, но сега се чувства себе си, че може да покаже качества. Естествено, след всяка нейна инициатива ние виждаме, че България става все по-хубава и хората живеят по-добре. А след всяко изявление, което прави президента Радев, той намеква за това, че му е тясно в президентството и няма достатъчно правомощия, за да може да се развихри и да помогне за България да стане благоденстваща. Видяхме, че премиера Борисов тръгна през кметството в София. Ние искаме да дадем същия шанс на всеки ден българин. Радев се представя за един такъв можещ човек, да му дадем шанс в кметството в София да покаже своите качества, да изгради една родолюбива българска партия, след това да се яви на избори и да управи държавата. Мамо не е стартирала кампанията, но май е стартирала, като гледаме репликите как се разменят. Ето вижте какви предложения от господин Марешки, господин президента да напусне президентската институция или шега или ирония. Длъжен съм да го поздравя Марешки за великолепното чувство за хумор. Въобще това да тролиш на живо така и то бидейки заместник председател на парламент. Той иска да си освободи мястото за президента. Страхотно чувство за хумор показва, много ми хареса. В случая важното е, че тук се прескачат едни избори, които не са кметските. И тези избори, значи никой не мисли за кметските избори в момента. И те са маловажни, разбира се, страшно важни и решаващи, но маловажни в календара. Но, виждаме, че политическото говорене непрекъснато се вкарва, примерно госпожа Майя Манолова, като евентуална кандидатура. Това може да обсъдим също. Да, не съм има такъв вариант. Но само искам да ви кажа, тези избори, европейските, са непопулярни в България обикновено. И веднага, като ви кажа в бройки, ще го видите. Значи, обикновено в България около 3,5 милиона участват, при много голяма активност 4. На европейски обикновено 2,5. Тоест, виждате. Много тогава, защото ГЕРБ каже, че това е тест. Еми, то е. Да, там е работата тест. Там. Да. Там е работа, че тези избори ще бъдат необичайно важни, не толкова за европейския резултат. И какво може да се случи? А какво стане? Проиграйте сценарий. Ами, първо ГЕРБ ще падне от власт, ако ги загуби. ГЕРБ ще падне от власт, ако ги загуби. Това е Харизан. Да, със сигурност. Борисов е човек, който при промяна на обществените настроения е склонен да връща мандата и да иска нов кредит на доверие, когато това е нужно, но поради ред причини съм убеден, че това няма да се случи. Е и те са обективни, касаят по-скоро проблемите в Българската социалистическа партия, касаят това, че партията на европейските социалисти всеки момент ще излезе с една платформа за тези евроизбори, която няма нищо общо с политиката, която госпожа Нинова се опитва да прокарва. Твърдя, че сюжета и напрежението между нея и господин Станишев ще се засили и че БСП ще има изключително тежка и неприятна предизборна кампания за тези евроизбори. Изключително трудно ще е при цялото антиевропейско говорене на тази партия, тя да закара когото и да било до урните. В този смисъл, разместване на върха, многозначително, бъдете сигурни, че не се очертава. Когато сте значи, нищо подобно не мисля и ще кажа защо. Кажете, да. Значи, разбира се, Нинова много трудно ще закара някакви, кой знае колко, гигантските червени маси да ходят да гласуват за европейски избори, тъй като най-малко европейската проблематика не има особено близка на този вид хора. Но тя ще ги закара с друго. Тя усиленост помага за това. Тя ще ги закара с друго. Тя ще закара, айде да ходим да свалим Бойко. И това ще бъде начинът да ги закара. Ако ГЕРБ отново спечелят
Може ли да очакваме Корнелия Нинова, примерно, да подаде оставка? Президентските избори. Защото, тя не е в положение да подаде оставка, ако загуби. Тя е в положение той да подаде оставка. Защото вътре в БСП има сериозно напрежение. Кажете по едно мнение за това. Откакто ГЕРБ съществува, ако лидерите на БСП подаваха оставка след загубата на всеки на избори, до сега трябваше да има 12 нови лидера на тази партия. Много близо ще можете ли буквално за 30 секунди да кажете за госпожа Мая Манолова? Тя не дава мнение дали би кандидатствала за кмет. По същата причина не е настъпила тази политическа обстановка. Според мен до чакаме европейските избори. Вижте, Манолова е много особено същество. Не забравяйте откъде тръгва. Тя тръгва от червената мая. Тя издържа, между другото, не без цена за себе си, включително за здравето си, чудовищно нещо, което не пожелавам на никой изобщо. Съжалявате ГЕРБ обаче тогава, че... Не, прощай. Да. Чакайте. От червената мая тя издържа страшни напрежения от тълпата, малтретиране, ако помните. После имаше даже идея да я свалят от омбусмана, ако помните, масово да правят национален протест. И от това тя стана народа любимка. Защото успя да им каже едно изречение. И затова ви кажа, че е много силна. А изречението аз съм на ваша страна. Да, обаче е хубава позиция такава на омбудсмана. ГЕРБ имат на чия страна. Съжалявате ли, че наистина... Аз не знам на чия страна е госпожа Манолова, тъй като част от инициативите причиниха огромни законодателни практически каши на бизнеса, да речем. Това, че хората харесват в тази роля, в този случай не знаеш, че биха харесали друга роля. Според мен госпожа Манолова ще изчака развитието на евроизборите. И според мен, ако бъде честна с вас, тя би казала, че в пъти повече предпочита битка за лидерския пост в БСП, отколкото загубена битка за кметското място в София. София не е готова за червен кмет. Изборите бяха местните преди 3 години. Господин Мирчев тогава получи около 11% мисля. Така че това е нееднозначна оценка за това, че червен кмет София все още е фантастик. Истината е, че ако има червен кмет София, а има такава вероятност мисля, това ще бъде огромно поражение за ГЕРБ, за десницата и практически ще ги унищожи. Много благодарим, Андрея Рачев, Георги Харизанов в Плюс-минус, дисекция на политическите процеси. Какво още ще видим в предаването?